Здравейте, приятели, аз съм Цолов, ние продължаваме с играта Tomb Raider 1, която подкарваме с емулатор за PlayStation 1. За последно взривихме голямия куп с TNT и сега ще се насочим обратно, за да видим какъв е ефектът след този взрив. Сега вече може да минем и отдясно. Ето така и може да видим, че части този куб вече са се сляли с околната среда. Странно наистина, но факт. А тук полегатата плоскост вече е по-полегата и може да преминем от другата страна. Какво следва от тук натам, приятели? Така, сега ще се изправиме. Се изправим срещу вторият човек, срещу който трябва да се бием. Затова нека се подготвим за тази битка. Взимам тези магнуми. Нека да видим тук някъде ще скокне това хлапе на скейтборд. Съобразих, че съм на много малко енергия, противника ми ме обстрелва с лузите и взима от енергията ми доста бързо. Ще го изчакам да дойде. Ще го атакувам. Този път мисля да не изпусна. Трябва да не умея да се зареже. Това е желания ефект. Сега! Какво трябва да направя сега? Сега из тази зала има амуниции за това УЗИ. Три от тях всъщност. И аз мисля да ги взема и трите много бързо. Ето така, след като направя и това нещо, ще ви е любопитно да разберете, предполагам, че тук се намира и третия секрет от това ниво. Намира се ето тук. Виждате навсякъде какво има, ако паднем лава. При падане тя ни гори, само на това место обаче, ето тук, на това място, има вода. Именно тук се намира и третия секрет в играта, в който влизаме сега. Нека да чуем музиката за секрет сега. Малка аптечка. Голяма аптечка. И разбира се, още амуниции за лузито. Така, след като излезем, не се връщаме обратно, а веднага изплаваме нагоре ето тук. За да излезем. Иначе няма как, ако се върнем обратно, праговете ще бъдат прекалено високи. И вече спокойно може да напуснем тази зона. И да се насочиме
към последната. Ето го този сейф кристал. Записвам се. Така. И излизам до така наречената от мен зона с канарите. Това ми прави впечатление тук. Има три платна, по които може да минем. Като вижте какво ще стане сега. Първото, скачане канара. Скачам на второто. Още една канара. Третото, още една. И сега точно преди да влезете тук, изчакайте малко, за да не бъдете отнесени от четвъртата. Ето за това наричам тази зона, зоната с канарите. Нека да видя сега къде ще изляза. Доста е височко тук, за да се кача. Тук обаче не е. Какво трябва да направим? Сега трябва да се изкачим до най-високата част на това помещение. И излизаме. Ето тази зона, зоната с този мръсно жълтеникаво кафяв цвят. Намираме се в нещо като пирамида. Пускаме този куп навътре. Пускаме го още веднъж. По този начин затискаме порулката, през която трябва да излезем. Ето тук се намира, вижте как прозира дори. Ето тук. Не може да го бутнем обаче още веднъж, нито пък да го дръпнем това купче. Тъй като зад него има още едно същото като него, трябва да се качим отгоре, да направим място на това и да се върнем и да го бутнем надолу. Сега ще ви покажа как ще стане този номер. Качвам се тук. Сега. Това вече имам достатъчно място, за да го бутна в ъгъла.